Айде, почнахме. Аз съм някъде из града. Първо да бим Стоян, ако искате. Да. Сега той да е трейдъра. Аз го намерих Стоян. Аз съм... Дани, здравей. Аха. Седя ли, ма? Да, къде е Стоян? До мене. Ви къде сте? Няма да ти кажа. О, Иване. Оплаши ма. Аз съм едъсън. Не беше Стоян. Не е ли Стоян? Не. Като парцал са просна на земята. Стига чакаля горе, бе, не мога да изляза. Опа, леко е. Генчо зад... Умря ли? Да, не трейдъра ли си? Генчо убий. Не. Генчо убий го. Убий го, моля ти се. Сериозно ли е, човек? Ако те убий преди... Да. Генчо скача, че има C4, ако гръмни към де. И има 25, 26, 24. Тук бях си дигала. Чувствам се пияна на сега. А къде е Стоян? А къде си ти? Стоян не е трейтър. Генчо май е трейтъра. Иван е ти ли си трейтър? Но Стоян не е само той ще кажа. Ой, ой. Не съм аз. Аз стрелнах веднъж, ма не то целих. Аз. Знаеш, като Генче взе да ли почна да стреляш, почва нещо. Не дей! О, Генчо! Тангента стик. Стема стреляй. Пуснеш ли ма долу, ще убия, възможно най-брутално. Опа! Пусти го! Оп, пусна го. Аз съм тангента стик. Аз намерих Стоян, първо ще го убия него. Намерих и Йоан. Пак го намерих. Ето та. Не ми краде Стоян! Ще го стилна. Не е бил Стоян. О, Йоане, те почва ма стреля без причина. Не мислех, че си Стоян. Стоян изчезна. Генчо за тебе. Генчо за тебе и та гони, бе. Аз съм бил. Помагай, Йоане! Не съм аз, Йоане, помагай! Дали аз съм бил, бе? Кой ти бе? И аз мога да тълкувам. Гайлен автоматик. Фак. Да, не е бил през цялото време. Видяхте ли, че не съм бил в трейтъра? Ти тук ли си? Да, не е бил трейтъра. И аз се излугах да го пощадя. Ето го в къщичката, дет не можеш да влизаш. Моля. Майта видя, да, видята. Той с комбулатор ли ме пусна? Да. Йоане, гледаш ли, Йоане? Да. Генчо, бягай надалече, колкото можеш. Стой там. Не стой там. О, бих го за Стефор! Здравей. Здравей. Здравейте, господине. Добър ден, господине. Добър ден, Аз Дани. съм на едно място. Без стреля, бе. Хубаво. Ама че аз дана ти до тебе. Хубаво. Не, Иване, няма стреляй. Моля. Аз съм един сън, обещавам, ако ма стрелнеш ще трейтър. Иване, трейтъра! Генчо е трейтърът или ясно вече като небето. Стоянчо, къде си, бе? О, стояне в трейтър рума! Тя да издаваше бунак. Виж как е чакалей, бе. Стоян ще уби Генчо. Да бе, аз като съм... Стонджиле. Виж как Генче. Аз пък тук ще кажа, рано стояне, ти трябва. Опа. Генчо бяга по вода. Чуле, Митко. Как чакалей отгоре. С багица. Ти бага геца ли е? О, бага гецата. О, да, Генчо. Бага геца, няма шанс. Давай, Генчо! Стояне, ще стреляш на... Yes! Генчо, слез долу и си играй с него. Защо
Ето го, ето го. Свърши изпълнителя, ударих двойката, извадих блока. Генчо забава Геца. Къде състояние? О! Ба тангента. Тангенца. Тангента стик. Атай, тръжкай го. Защото това служава свиня. Пак ли си тия? Не си. Генчо. Махай се от мене, далеч стой. Стой далече! Ти да си ма стреля, бе! Умре трета! Пристани Остане! сама, бе! Генч почва ма стреля! Аз умрях между вратите на трета рума, ама не съм аз умрях. Махай се, гаден Генчо. Що си умрял от трета? Тангенча стик. Йоане долу в водата и да чакали Генчо. Ай, да, порецал!